Добро утро на всички! Днес ще бъде последният ден от нашето пътуване. Събудихме се и честно да ви кажа, не знам в кой град сме, Селцелие, град ли е, какво е. Те тук са наблизо, в близост доста такива малки градчета. Просто отседнахме в някакъв хотел, който е близо до този аквапарк, където ще ходим. И дори където сме отседнали, мисля, че не се води хотел, ами някаква пеншън им казват тук. Не мога да го обясня на български. Старо хотелче. Даже с нощи от дъжда. Вижте, се разтекоха стените и донесоха да попиват с някакви кърпи. Местиха ни от една стая в друга, но всичките стаи май на етажа се разтичаха по прозорците и накрая им казах, че просто ще останем тук. Няма значение. Вижте, прозорците се отварят като тези в къщи, само че нашите се отварят навън. Всички високи сгради в Корея нямат прозорци, които да се отварят широко, за да е по-безопасно. И ето гледката от нашия прозорец. Ние сме на 13-ият етаж. Ще отидем сега нещо да закусим и после към парка. Днес времето пак е слънчево, много горещо и трябва да внимаваме, че вчера доста се бях зачервила. Не знам къде, като аз бях през цялото време под чадъра и видях, тя си носех на гърба кърпа, но рамената ми, гърба ми бяха много зачервени, може би докато бях за кратко във водата. Имаме богомалка на колата. Това е го отандърно, бе! Ай, ми имам чай трогава! Ай, тога е джо сега. Йона... Ши нам сол... Сол там бе го? Ай, си... Се слагат картите. Как се слага картата? Хенсуя? Кадно? А, надолу. Боже, господи! О! Къде отиде чашата? Аха! А, е обиде! Тета! Теса? Коне! О, даже и... Даже и капача слага тая машина. Къс опробвай. Да видим ти какво си купи. Лимонада. Вкусно ли? Дойдохме в местен ресторант и ще хапваме нещо. Вижте, сервираха ни чесън за закуска. То верно е 11 часа, но все пак. Така изглежда ресторанта. Малко е шумен, защото в момента там нещо се вари супа. Човека тук си има, вижте, компютри, телевизор, всякаква барахма. Ориза е на самообслужване. И разни салатки. Дени, какво ще избереш? Чушчици? А, мьолчене, мьолчене. Това са малки рибки. Суп, тарен суп има. А, суп, я? О, окей. Не, хайде. Приборите също са на самообслужване. Дени, апа и го чуае, когато не. Мариновани чушчици, само че те ги правят в соев сос. А, и го чуа, Дени, миок. Това е много вкусно, водорасли. Това са листа от сусам. Репички, кимчи и те неща не знам какво са. Тук освен ориз имаме и супа. Аз много харесвам корейските супи. Те не се застройват, просто така се варят зеленчуци и бульонче. И сега ще ви покажа какво ще хапваме друго. Дойде нашата супичка, пилешка. Ето така предлагат в Корея пилешката супа с малко цяло пиле. Вътре има и ориз, то е пълнено с ориз и разни корени. А пък тук имаме бибимбап. О, чулапо и не. И още едно нещо ще има. Джулани. Да. Джулани за закуска. Дави кансус. Абито много пирал квата, сензея. Бибимбапа го правят с сурово яйце.
И това се разбърква с оризо. И такъв червен лючев сос. А юкето исо? А, юке исо. Има и сурово телешко месо. Юке сокогиджи. А, сокогиджи. 나 우리 거기 가면 내 맨날 육회 먹었잖아. 수로보 텔레스코 메소, 렌초치, 우리스, 야채, 수로보. 부드러워서 봐도 뭐 있어. 와. 내가 밥 좀 더 넣자. 다니 어때? 나? 나? 다니 не е много очарован от менюто, но в близост няма друг ресторан, така че ще трябва да хапнем тук. 내가 해줄게. 에토 вътре пълно с урис. И такива корени, жечен. И още едно нещо, забрех как се казва. Честен, че има. Ще дам сега на Дени, той много обича. Аз ако гяма мога ли сугоби? Честен, че и корени от женшен. Ето го и свински джулан. Така го предлагат. С огромен кокал, нарязано. Мисля, че е варено в някакъв сос. Вкусно е между другото. Дани го харесва. Малко за закуска не върви, ама няма как. Хелсото мога. Това е нашето закуска обяд меню. Корейско. Пристигнахме на мястото, беше буквално на 1 км от хотела ни. Казва се Paradise Spa Dogo. Е така изглежда сградата. Вижте какви красиви беседки има за релакс. О, буквално е много горещо да ви кажа. Тук явно е място за пушачи, защото пушат. Много красив храст. Розово цъфтящо. Растения имат. Надявам се вътре да е като парадайс наистина. Парадайс спа. Ето това е входа. И тук е паркинга. Между другото е пълен. Най-вероятно ще има много хора. Набързо исках да снимам тук отстрани, имаше много красив фонтан и тези дървета, типично азиатските иглолистни, много ги харесвам. Адската жега, много е силно слънцето, аз си сложих шапка и само да ви покажа фонтана и влизаме. Вижте. Разделно кошче за буклук. Вижте колко естетично изглежда. Ето го фонтана. Красота. Айде да ходим. Вижте какви машини за охлаждане има тук. Къде има моя кулър? Къде? Хиперс кулър. Като вентилатор е. И от тук излиза въздух. Когато се натрупа тук опашка, да може на хората да ни има толкова горещо. Външен климатик. Естествено, чекирането става с машини. Сега трябва да вземем асансьора. Spa entrance, locker room и сауна. Ето ги нашите билети. Как се събуваме? Тук вече се разделяме на мъже и жени, за да се преоблечем. Ето от тази страна е женската съблекалня. И после ще се видим, като се срещнем отново. Тук вече не мога да снимам. Първо трябва да си оставим обувките в тези шкафчета. Сега трябва да си намеря номера. 498 е моя. Тук е 9. Много шкафчета. 498. Номера за шкафчето на обувките.
и номера 498. Ето го. И номера на съблекалнята вътре съвпадат. Взимам този ключ и той ще е същия. Когато вляза вътре да се оставя дрехите в съблекалнята, този ключ ще е същият. Вижте, има сушуари, кремчета, тоник, клечки за уши. Едва намерих изхода за този парк. Вътре се загубих в съблекалнята. То са стълби, то са басейни, спа има вътре. Това е вътрешната част. Общата вътрешна част всъщност. Има и външна част. И отделно в съблекалните има спа, където мъжка и женска част, където без дрехи вече се къпят в джакузита. Има душ, кабини и всякакви такива неща. Тук може да си вземете под наем спасителни жилетки. Те са задължителни. Там навън има изкуствено море с вълни и са задължителни, ако влизате в това море. Ние си носим две, така че за сега няма да взимаме. Но си резервирахме два стола, два шезлонга навън, за да си оставим багажа и да седим там, когато искаме. Паркът не е голям, просто защото е спа, не е точно воден парк. Okay. Има и ресторант, и кафене, и разни атракции малки. Но е симпатично местенце. Добре, ще си изкараме тук. Ето го изкуственото море. Мъничко е, но за нашите деца става. Там задължително трябва да имат жилетки. Вътре, освен ресторанта, има и ето такова кафене. След малко мисля да пия едно кафе лате, че предното кафе нещо не ми стига. А там какво има интересно? Прилича на библиотека. Но няма да е. Това може да е някакъв спа. Терапия, масаж. Ага. Терапия и стай за масаж. Тук на първия етаж има ресторант, кафене, ето масажно студио, туалетна и някакъв детски кът за най-малките. Ако се изморят да са навън, могат да поиграят и вътре. Всичко е много чистичко и много ми харесва. Ето това е ресторанта. Поръчва се от тези машини. След това влизаш вътре и направо си взимаш ястието. Сядаш и ядеш. А тук е парка. Ние решихме да вземем два шезлонга навън. Защото тук е много по-влажно. Ето какви атракции има вътре, във вътрешната част. Пързалка за по-малките. Такава гъбка. И това е общо взето. Няколко други джакузита. Външната част също не е голяма. Ще ви разходя малко по-късно, че сега е точно на обяд и слънцето е много силно. Аз трябва да се намажа със слънцезащита, че съвсем ще изгоря. Но ние ще посидим сега на сянка и после ще играем. Децата са във водата някъде. Сами играят. Има и парзалка все пак. Ние си взехме ето тук чадърче. Точно пред морето. Дойдох да купя по едно кафе за мен и за мъжа ми. Каквото и да си поръчвате вътре в спато, се плаща с номера на ключа и след това на излизане вече плащате сумата. Вижте колко е новичко и чистичко. Много ми харесва. Сега ще ни направят кафенцето. И ето тук чакам. И разбира се, нон-стоп чистят.
Да, да, да. Да се питам за идея. Апе, пелтиман е. А, кога ма не? Апе, ичана, еги. А, ого, ичана. Хея де, ангел, бона е. Ого, ичана. Луго, луго, о, да. Айде, почивка! Почивка! Айде, 10 минути почивка и пуснаха пак морето. Нека да ви покажа какво има наоколо. Можете да си наемите и такава къщичка за релакс. От тук има и басейн. Аха! Три парзалки. Вау! Вижте, една, две, три. Аз си мислех, че е само една. Даже са четири. Там в дъното има още една. Това е симпатично тук. За малките дечица. Много яко! Да се разхлаждаш. Там пак има какво е това? Пица, чикен, овън, спагети. За ядене, още столчета. Слава Богу, слънцето се скри зад някакъв облак и стана малко прохладно. Нека да видим и тук какво има. Изкуствена река и още някакъв кът за по-малки дечица. Много ми харесва, че това спа е малък размер. Така по-лесно някак си, в смисъл повече ще си починем с мъжа ми. Седим, пием си кафе, а децата са ми обикалят наоколо. Вижте, тук пак има такива къщички, само че сигурно са много скъпи. Шезлонзите са 2 за 60 хиляди. Другите, които са така с покривало, мисля, че към 100 хиляди, а тези, не знам, сигурно са 150. Но, ако много сте изморени, можете и такава къщичка да си наемете наоколо. Планините са много хубави. Харесва ми това, че мястото е мъничко и децата са ми обикалят наоколо и играят където им е най-забавно. Мисля, че парка е пак за по-малки деца. Ако децата са някъде между 5 и 10 годишни, парка е подходящ точно за тях. Защото басейнчетата са доста плитки. Морето също, изкуственото море е много плитко. И така, децата се забавляват. Тук има, вижте, аквабар и разни други басейнчета. Туалетна и още басейнчета. Малко като джакузита. Тук, между другото, водата е минерална. Я знам, ето там какво има. Ето тук е аквабара. Джакузита с различен цвят вода. Зелено, червено и синьо. Сигурно са нещо там с лавандула и разни други растения. А тук това пак е туалетна. Тези басейни са с различна температура. Вижте, 37 градуса, 39. Там колко? 37, 39, да. И също цвета. Казах, че е различен. Ето тези тук столчета са 100 хиляди. И това е общо взето. Това е целият спа парк. Малко симпатично местенце. По
по-удобно е, защото последния път, миналото лято, когато бяхме в един голям аквапарк, там буквално децата могат да се загубят и постоянно трябваше да тичаме след тях. И също така много дълго време се чакаше за пързалките и разни други атракции. Верно, тук няма такива атракции. Примерно няма тези пързалките с големите лодки, които са, нали, обикновени пързалки само има. Но пак става за забавление. Нека пак да се разхладя. Добре, че слънцето се скри. Много яко. Почивам да си допия латето и ще се включа по-късно. В реката сме! Това ще хапваме за вечеря, мисля. Много добре изглежда пицата. Пеперони и чиз. Чокорат и лапса. Освен пицата, поръчахме и пилешко в сладък сос. Доста е вкусно. Това са репички. Бяла ряпа. И пицата е много вкусна. Тази част има такива малки джакузита, които са японски стил. И пак с тези къщичките, дървените. Тук е прохладно, обаче ето тук е много горещо. 40 градуса някъде. Аз не мога да вляза дори. Може би, защото и времето е горещо. Моите деца изобщо не искат да си тръгват. Аз вече много се изморих. Тук затварят някъде към 9-10. И те искат да стоят до края. Хапваме втора вечеря. Предлагат топлоги. Вкусно ли ви е? На този аквабар. Седите мокри. Като кокошчици. Вече е 7:30 и започна да се стъмнява. Тук включиха светлинки. Вижте колко е хубаво. Много е приятно. Аз вече ще завършвам видеото. Там се вижда и залеза. Много красиво. Еха. Така ще завърша днешното видео. Благодаря, че бяхте с нас. Ще се видим в следващия влог. Чао на всички! Let's go home! Вижте колко е красиво! Тръгваме си вече. Стъмни се, затворихме парка. 9 часа е. Парка в 9 затваря и ние в 9 се тръгваме. Вау! Много е красива пътечката.